Здравейте и добре дошли! Аз съм Златка, вие сте в моя YouTube канал и днешното видео, което нямах търпение да направя и да обработя, да ви покажа как успях да си организирам шкафа с подправки, както и да организирам и подаря килера, който до сега не съм ви показвала, и той беше така голямото предизвикателство за мен, тъй като дълго време отлагах подреждането му, защото просто не ми оставаше време, но ще споделя и как го организирах с няколко нови кутии, които се купих, както и бурканчета за подправки. Успях тези места да ги организирам и да ги направя много по-прегледни, много лесни, подредени и когато готвя да ме улесняват и да правят още по-приятно това преживяване. Така че ще ви покажа как успях да си организирам част от кухнята. Но преди това на всички нови последователи, здравейте и благодаря, че сте тук. Нека да си направим едно кафе и да започваме. Пускам хубава музика и започвам да организирам. Показвам ви как изглежда в момента шкафа, в който има кухненски хавли и кърпи, шкафа с подправки и шкафа в кухнята, в който държа сухи продукти, ориз, овесени ядки и килера, който до сега не съм ви показвала и беше най-голямото ми предизвикателство. Имахме и леко освежаване на балкона, направихме рафтове и взехме тази подвижна количка, на която слагам понякога и кухненски уреди, за да готвя. И ето го килера. Той всъщност е една малка стаичка, в която имам рафтове, на които си държа различни продукти. Обикновено тук са останали такива, които в кухнята съм изсипала в стъклени буркани. Тук са ми останали в повече различни зеленчуци, формите ми за хляб. И ето какво купих. Взела съм и тези контейнери за съхранение, които са 24. Много дълго време се колебаех и чудих кои точно да избера, какъв вид, прозрачни, какви да са капаците, и се спрях на този вариант с 4 различни размера контейнери, които да са в тази форма, за да могат, като се подредят на рафта, да взимат по-малко място. И избрах ето тези стъклени бурканчета за подправки. Тези в случая ги взех от Синсей, защото имаше намаление, заедно с тази кошница, която ми е за банята. Избрах 4 контейнерчета и 4 опаковки с контейнери и мисля, че се оказаха много хубави. Всичките, които разгледах до момента, са произведени в Китай и са еднотипни. И избрах тези органайзери, тъй като шкафа, в който искам да ги сложа, е по-малък вътре и органайзерите, които бяха дървени или разтегливи, може би нямаше да паснат, но в случай имах късмет, просто ще видите после как съвпадна точно пространството. Ето и шкафа как изглежда в момента, който е над подправките. И да, бил е в много по-добър вид, но в случая лятото и с много отпуски, много работа се получават и понякога и така шкафовете в кухнята. Изваждам всичко, като ще го сортирам и ще подредя, ще видя сроковете на годност на различните подправки, дали някои са изветряли, когато са били отворени в плик незатворен, и ще ги сортирам, за да ми е много по-лесно след това да намеря точно подправките, които искам да запазя. Това контейнерче пък са подправки, които са в плик, и ето тези разкошни подправки. Това всъщност е сол с различен вкус и различни сладка, които са ми подарък в тези хубави дървени поставки. Изчиствам шкафа и избърсвам. Ето как паснаха точно
тези органайзери и това е положението на полата с подправки, различни бурканчета. Сега искам всичко да стане в един стил, да са едни и същи бурканчетата и да са ми много прегледни, като отворя, да видя това, което ми трябва, нищо да не се разпилява, да не пада и нищо да не бъде в пликче. Така че изваждам бурканчетата, които съм взела. Много хубава е изработката и много хубаво се затварят. Самите капачки са хубави, хубава пластмаса, така че не съжалявам въобще за избора. Гледах и в Тему най-различни буркани за подправки, но честно казано там не можех да разбера кои ще си паснат на самите органайзери след това и честно казано не са много по-евтини от тези, които съм си намерила тук. Прехвърлям подправките. Затварям ги. Да, този комплект, този сет нямаше фунийка за подправки, но мисля, че не е необходимо и аз се справих и без такава фуния, която след това ще се загуби някъде или ще изхвърля след като прехвърля всички подправки. Сортирам тези, които са ми останали и ето какви хубави малки порцеланови лъжички имам за подправки, които съм си купувала от Испания. Някои подправки се повтарят, така че ще ги прегледам и ще си ги съхранявам в контейнерите. Отделям и тези, които са за печива и сладки. Прехвърлила съм вече всички подправки, които са със срок на годност, които са окей за използване в стъклените контейнери и остава само да ги надпиша, да ги лепна и да ги подредя. Използвам черен химикал, черен маркер и залепвам самите етикетчета. Между другото останаха много етикети, така че ако някой се разлепи или подменям след това, ще имам доста много резервни останаха етикети. Оставих само шарената сол, която е в контейнерче от Икеа, тъй като може лесно да се посоли и някои, които си останаха просто в формата. И остава само да ги подредя, като ще сложа най-отзад тези, които ползвам най-рядко. Подправки, които не са във всеки дневна употреба и тези, които използвам най-често, ще отидат най-отпред. Така, когато отворя шкафа, ще мога веднага да ги открия и да ми е много лесно. Не очаквах да се получи толкова добре, защото просто купих отделно тези органайзери и подправките, но паснаха перфектно. Остана само едно бурканче, което не успях да пребера, но то е с доста лют пипер, така че отида най-отзад за случаите, когато ще ми трябва. Червеният пипер си запазих в тази хубава метална кутийка, както и опушеният пипер. И ето крайният резултат. Много съм доволна. Получи се много хубаво и подредено, прегледно. Виждат се надписите и дори някой да иска нещо да ползва в кухнята, може да си го намери, а не да ме пита къде е. И ситуацията от шкафа, който е над подправките. Както виждате, различни отварени пакети и също така свършени спагети или паста, но не заредени в стъклените буркани. Така че прехвърлям, подреждам, изсипвам в кутии и изчиствам шкафа. Всяко лято прави задължително такова пречистване на подправките и шкафа с хранителни продукти, защото в къщи от горещините лятото се завържат едни пеперутки от храните, които дори са с срок на годност, не знам как се получава, но ето крайният резултат. Бързо и лесно се получи сравнително този шкаф. Трябваше само да се изхвърлят някои неща и ядките и семената, които ползвам, и текстила, различни кърпи, които съм си купувала, както за масичката на балкона, така и салфетки от плат, които много ми харесват, като тези от H&M. Хавли нови съм купила. Периодично подменям, тъй като хавлите в кухнята много бързо се захабяват, много бързо се износват. И ето тези красиви пък кърпи съм купила за хляба. Когато изпека хляб, аз го увивам в тези, баба им казваше месали, и прибирам хляба в кутиите за хляб.
Така че преглеждам хавлиите и отстранявам тези, които вече са износени и ще ги подредя в 2 контейнера. Те са ми от IKEA и са много... Мисля, че ще се получи много хубаво и удобно в шкафа. Честно казано, в събота подредих нещата, които са в кухнята. На следващия ден ще оставя килера. И ето как се получи. Тук са ми кухненските кърпи, а в задният са текстилните кърпи и салфетки. Ето го и балкона. Той остана за неделя. В този контейнер събираме стъклени бутилки, буркани, които са за рециклиране и изхвърляме в контейнера. И ето го балкона, ето го килера на балкона и този надпис, който стоеше преди доста време на балкона, надписан от моята дъщеря Васи. И сега остава да извадя всичко отново на полата, да прегледам срокове на годност, да видя продуктите и след това да прехвърля всичко в контейнерите. Различни варива, които съм си купувала, отваряни. Тук имаме паста, която е купувана булгур, останали продукти, които не са влязли в кухнята. И всъщност аз държа на балкона много голяма част. Бишкоти от тирамису, които са останали. Гречка, която аз така или иначе не обичам, не ми е вкусна. Но да, ето. Поради голямата горещина на този балкон, който е южен, е толкова горещо, че отлагах много време почистването на балкон, защото следобед е страшна жега, но днеска не се размина. Брашното, което използвам за хляба с квас, различни пасти и започвам отварянето на самите контейнери. Да, вече ви обясних за тях, как ги избрах и как се спрях. Между другото си ги поръчах от български сайт, изпратиха ми ги в BoxNow, си ги взех, така че беше много лесна доставката. Отново съм гледала подобни в Amazon, в Temu. Те са едни и същи и така, тези също имаха етикети, дори имаха и маркер за надписване. Пластмасата е много хубава. Прозрачно е, вижда се. Също така ми харесва, че са в 4 различни големини, така че може съответното количество да влезе в правилния размер кутия. А също така самите капаци са еднакви за всяка една от размерите кутии, което е много голямо удобство, защото всичките са универсални капаци. И започвам с изсипването на брашното. Купувам си брашно повече, понякога има и отстъпка в магазините, от които пазарувам, така че купувам в повече. И ето колко лесно се затварят и самите капачета и стои много добре. Между другото в кутията имаше и тези мерилни лъжички, които също са много подходящи, може да се сложат и в самите кутии за по-лесно ползване и изваждане след това. И едно напомняне за това колко е важно да рециклираме и събираме хартията отделно и пластмасата и стъклото. Ето как остана само да надпиша контейнерите. Всичко съм сортирала и подредила. Всички хартии и пластмаса са събрани и изхвърлени и мога вече да ви покажа готовият резултат. Показах ви как организирах моите шкафове и подправки. Надявам се да ви е било интересно. А в следващото видео съм подготвила организация на продукти за готовка само за 1 час в кухнята. През почивните дни си подсигурявам цяла седмица с храна. Така че ако ви е интересно, може да се абонирате за канала и да следите какво качвам. Аз ви пожелавам да имате един прекрасен, слънчев и много усмихнат ден и до скоро!